Добро утро, прекрасни хора! Винаги много се вълнувам всеки път, когато сме заедно и когато поставяме едно истински вдъхновяващо ново начало на новия ден. Да, от заранта се познава какъв ще е деня и затова е толкова прекрасно всеки път, когато имаме възможност да бъдем заедно, така да изпием кафето си заедно или просто за няколко минутки да отделим времето си заедно. Вчера ти споделих една истински вълшебна новина за нашата нова практика. Първата практика, която създадох, която може да се използва във всеки един момент, дори когато си в автомобила си, дори когато се разхождаш или когато вървиш към работното ти място, или докато си на опашката, или докато вършиш някакви домакински неща, или просто си пиеш кафенцето. Много ви благодаря за невероятните отзиви, които ми изпращате. Вчера се видях и с едни прекрасни хора, които също ми разказаха, дори някои от тях бяха разплакани. Някои казаха, че са я слушали по 5-6 пъти едно след друго и че тя истински много-много ги е вдъхновила. Ето това е нещото, заради което си струва всяко усилие, целият път, през който аз съм преминала, цялото знание, което е достигнало до мен, защото във всички тези практики, които създавам, всъщност аз съм вложила целия си житейски опит, целия път, всичко това, през което съм преминала, всичките знания, знаеш, че аз пътувам по целия свят и уча от наистина изворите на много различни места, цивилизации. Така че, когато ми върнеш обратната връзка, че това е нещо, което истински работи за теб и истински ти помага, аз съм наистина изключително щастлива, защото това е заради което полагам цялото това усилие, ангажирам толкова много хора, които така да подкрепят всичките ми проекти и наистина вярвам, че тази практика ще ти бъде много-много полезна. И както вчера си говорихме в студиото ни в София с едно момиче, тя каза вече няма само да спим с Милена вече, ще ходим на работа с Милена. Така че много-много се забавлявахме и наистина тази практика вълнува. Тази практика безкрайно много вдъхновява. Вдъхновява и мен, и моето семейство, първите хора, които въобще я чуха. Обаче, тъй като влязохме в един поток на много-много хубави, вдъхновяващи и вълнуващи новини. И понеже вчера, докато бяхме заедно, практикувахме йога в студиото ни в София, ме питахте, искаме още, няма ли да имаме среща, в която да си говорим много-много подробно и надълбоко за всичките тези неща, за които с теб си говорим всяка или почти всяка сутрин. Ами да, защо пък да не продължа с хубавите новини? Защо да не продължа така да те зареждам, да те вдъхновявам с хубава енергия? Ето я голямата новина, особено за хората, които обожават да се срещаме на живо. Хората, които обожават живата енергия, колективната енергия, когато сме заедно. Готов ли си за супер новина? Защото съм готова с датите за следващия семинар Академия за щастие. Много се вълнувам, защото знаеш колко е голяма силата на мисълта. Но си представи колко повече се умножава в геометрична прогресия колективната енергия на много силни хора, на много високо енергийно вибриращи хора, събрани на едно място. Отново ще се видим в едно място, което вярвам, че е удобно за повечето от нас да пътуваме. Аз също пътувам до там. Центъра Пловдив, ще се видим в невероятното местенце, което толкова гостоприемно така ни посреща и ни предлага среда, в която наистина да се случват истински вълшебства и чудеса. Следващата академия ще бъде на 9 и 10 февруари, това е събота и неделя. Така съм, винаги планирам часовете, че да бъде удобно за хората, които пътуват от различни части на страната. Последната йога академия бяхме повече от над 30 града. Имаше хора от 4 различни държави, които бяха долетяли специално за нашата среща на живо. Имахме много-много съкровени споделяния. Беше наистина магическо и вълшебно. Но, както знаеш, аз не правя никога нищо случайно
И не случайно съм избрала точно тези дати, 9 и 10 февруари. Това е първата събота и неделя. Веднага след новолуние в Водолей, или казано с други думи, това е източната нова година. Разказвал съм ти много пъти, съвсем наскоро в едно лайфче си говорихме за фазите на Луната и за това колко е важно да се синхронизираме с тях, защото ние така или иначе сме подвластни на тези фази, тъй като Луната е най-близкото до нас тяло небесно, което безкрайно много влияе и на планетата, и на самите нас, и на аурата и вибрациите на планетата, и съответно на нашите. Ако ние се водим по слънчевия календар или ние броим една година тогава, когато Слънцето започва своя нов цикъл, източните хора се водят по Луната. И новата година на изток, всяка година, тя за това толкова много се мести, за това има толкова големи амплитуди, защото всяка година източните хора започват своята нова година, встъпват в своето ново начало през едно от най-силните новолуния в годината. И това е новолунието в Водолей. Тази година това новолуние ще се случи в самото начало на февруари, а веднага след него на растяща луна. Знаеш колко са важни вече тези неща, защото си говорихме за тях преди едно лайфче. Можеш да гледаш отново за луната, да си припомниш. На растяща луна ще се съберем заедно, ще се съберем точно до Пловди в нашето прекрасно местенце. Веднага след като свърша с лайфчето, ще сложа линк, където можеш да прочетеш повече информация и съответно да си направиш регистрация. Така че абсолютно съм уверена, че за хората, които обожават нашите срещи на живо, аз съм един от тези хора. Уверена съм, че това е супер вълнуваща и вдъхновяваща новина, защото знам, че чакате с огромно нетърпение всеки път, когато правим тези дълбоки трансформации, тези дълбоки осъзнавания, които се случват в продължение на доста часове, прекарваме, споделяме времето си заедно, говорим си за всичко, което ви интересува. Аз ви подавам страшно много информация. Имате възможност да ми задавате контравъпроси във всеки един момент, така че да навлизаме все по-дълбоко и все по-дълбоко във всяка една тема, която ви е важна и която ви вълнува. Но така или иначе, това, което е най-важното нещо, винаги стигаме до този извод в края на всеки семинар. Абсолютно всеки в тези семинари получава отговорите, за които е дошъл. Получава точните отговори, от които има нужда към съответния момент. Така че нашето вълшебство продължава. И прекрасни хора, знаем колко е важно точното знание да кликне в точния момент. Но има още един компонент. Освен да имаш точното знание в точния момент, другото много-много важно нещо е да практикуваш. Ако аз мога да направя нещо, то е да създавам техники, да създавам инструменти. Аз се интересувам от практиката също толкова сериозно, колкото се интересувам от знанието, от фундамента, от начина, по който нещата се случват и работят. И създавайки тези инструменти, аз създавам среда, обстановка, в която ти да практикуваш. Така че практиката е онова, което ще продължавам да те провокирам да правиш и през тази 2019 година, защото каквито и да са планетите, както и точно в момента да е Луната, където и да е Юпитер, говорихме си за Юпитер и каква ще е годината сега, ако има нещо по-важно, това е факта, че ти държиш живота си, правото на избор в своите ръце. Във всеки един момент ти имаш правото на избор. Как да реагираш на дадена ситуация, как да започнеш да променяш сам себе си, защото няма нищо по-важно от самия теб, от всичко това, което се случва във вътрешен план. И знам, защото непрекъснато споделяте с мен, че тези практики преобръщат живота ви, че тези практики създават една различна енергийна среда вътре в вас. А когато променим енергийната среда вътре в себе си, онова, което излъчваме, се променя и съответно привличаме различни обстоятелства. Практикувай.
Знанието е нещо прекрасно, знанието е нещо много важно, но знанието може да бъде осмислено единствено през практиката. Така че практикувай техниките, които правим всички ние, упражнявай, трансформирай, моделирай, променяй малко по малко твоето вътрешно излъчване, твоята вътрешна вибрация, онова, което е твоето послание. Когато започнеш да промениш себе си, тогава истински започват да се случват чудесата в живота ти. А промяната на самия теб, това е може би една от най-трудните промени, с които се сблъсква всеки един от нас. Това е една от най-трудните победи, които осъществяваме през живота си. Промяната във вътрешен план се случва през практиката. Знанието е началото, то поставя една много стабилна база, на която да стъпиш, но това, което прави истинската трансформация, това, което истински прави големите промени, големите обръщания във вътрешен план, в мисловен план, в начина по който имаш интуицията и инстинкта да реагираш в дадени моменти, онова, което прави промените, е практиката. Онова, което истински ме вълнува, е практиката. Онова, което искам да те провокирам да правиш, е да практикуваш. Защото докато правиш нещата, които си правил до момента, ти ще получаваш резултатите, които си правил до момента. Ако искаш да получиш различни резултати, ако искаш някакви аспекти от живота ти да се променят, трябва да направиш различни неща. Трябва да практикуваш, да упражняваш, да променяш, да направиш нещо ново, щом искаш нещо ново да дойде в живота ти. Щом искаш нещо добро да дойде в живота ти. Излучвай тази енергия на добро. Направи нещо добро, направи една добра промяна вътре в теб. За всички тези и много-много други прекрасни неща ще си говорим надълго и нашироко, напоително, така че наистина да няма нито един въпрос, който да остане без отговор. На нашата приказна среща, която ще се случи съвсем скоро, точно след месец всъщност, като се замисля, защото да, точно след месец, наистина много интересно, точно след месец ще бъдем заедно. Слагам линкчето сега, когато завърша практиката. Нека да бъде благословен деня ти. Орисвам те да изживееш един магичен, дъгичен и много меден и слънчев ден. Защото, разбира се, че няма как да не ти напомня. Живота е прекрасен. Когато го вземеш в свои ръце, когато започнеш малко по малко да моделираш теб, живота ще започне да ти отвръща само с добри и прекрасни неща, защото той откликва на онова, което се излъчва от теб във всеки един момент. Вълшебен да е денят и до скоро!